Не, на него не е трудно, че му връзва, брат. Да бе, връзвам ми. Де сега не мога да си бъдам. Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод, където ще играем GTA 5 онлайн и ще правим много тежък паркур с дюнчета. А вие, ако искате още такива видеа, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не следите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG. И освен това, днес ще бъда наживо в 18.00 във Facebook страницата ми, като ще започнем с 2 часа GTA 5 онлайн, като ще играем с вас. Така че всеки, който има играта, е добре дошъл. А сега, приятно гиране! Като видях началото, майко, айде! Е, да, бе! Не бутайте да! Ама, оооо! Майко! Между другото, не минава тук моето състезание. Опа. Значи не се стреля, Не се стреляйте, да. Как обаче на две гуми го минах? Ако не е... Ай! Ей, обърнах се. Ай, минавай напряко, що ми искаш. Читър. Де е готонено. Ще го взема. Не е глазък. Ама се по него. А, този маршрут сякаш никога не съм го минавал. Нали? Аз съм. Аз не мисля, че има място, което да не съм минал. И аз така, ама не съм го минал от сякаш. Още не сме почнали с паркура. Така. Колко чекпоинта е? 24. Ама, айде, бай, търху дебин. Мале. Държим те. Ама, айде, не ме бутай. По принцип, нагоре, по-лесно да се кара от тук. Първи шести, бе, дева. Ти си виновен. Ама не, после ту да изчакам Emperor, после денката ми влиза. Дали си ме чакаме, бе? Ей, то ми блъска камъните, ей! Ха, не, бе. Абе, давай, Emperor. Поправи се. Чак, Ангеле, това ти ли си, бе? Да, бе. Чай, че се наплюх, мислях, че е денката. Наплюх. Ага. Лагна ми. Гурси. Какви са тия тъпи камъни, бе? Няма да ме буташ! Не те блъскам, просто минавам. О, добре, последен да си караш е най-яко. Нали? Не, ще ме удариш, Ангеле, Ангеле! Ох! Айде бе. Мале, толкова свикнах да карам само на сняг в сервера и тя ми е странно тука на несняг. Айде! Оттекох. Падна ли бе? Да. Ох, нека дърни. Моля, това чака, тука ли ме връща, бе, бате, кво? Къде е в началото? Да! Като не си взял чекпоинт. Ей, моля, че... Това е като моите състезания, които ми правя в ролплея. През 10 км е чекпоинт. Може да лефтем, брат, смисъл, че на мен не ми си игра това. Не. Тъпите фейк чекпоинти, брат. Тъпите фейк чекпоинти. Подел чекпоинт? Мале, аз добре, че не съм се такова тогава, бас. Смисъл, what the fuck, брат. Айде. Чакай, бе, чак началото ли те върна, бе? Да. Да, чекпоинт. Майко! Аре, тия глупости, това са фейк чекпоинти тук, бе, брат. И за какво ги взема? Да. Къде знам, що са фейк? Зърни казват на къде я караме, в принцип. Да, бе, ама, пак. Кой се опитва да го мине напреко, бе? Е, пак съм втори, баб. Не, толкова си, бъд. Е, не, само да не ме върнал на... И мене! О, ес, тук си. Да. Добре. Но аз ви лъква, бата на мен. Чай, сега да обмисля как се минава. Е, не бе, ние вече почнахме паркура. Да. Е, не. Да. Е, знак, стоп! Така ли? Отделител на не е стоп. Тихо! Тихо, че се обърквам. Ама тихо. Така. Ама не бе! Кво бе? Брат! Ти! Така. Чакай да го изчакам. Е, дама, Васи, ти можеш назад, защото имаш камера. Тоспа какъв е?
Тос пък. Аз? Това трябва си бахти човека, за да гледаш тази камера на колата. Аз ще удара, ако гледам в нея. Не! Аз принципно го карам колата, Василия, да ти подадем огледалата, да си караме пари за нафта. Без това не ти трябва. Няма да го правя, смисъл, аз за какво си игра, брат, писна ми. Благодаря ти, мен! За Roleplay сервера има такова, Discord. Турбус има Discord, че. Добре, там. Много ми... Да, той е на Discord, че. Той е 5. Как за 3 години толкова не се разбра, че как се влиза в този сервер? Сана, къде я съм? Окей, писна ми от вас, брат, смисъл. А, видях. Писна ти от нас, така ли? Писнах ми за вас, вика. Е, това не успях да го сейвна. А! То чекпоинт истински ли е тука поне? Е, кой ме стреля, бе? Стой! Чакай, Ампера, дай ме! Стой! Кой ме прегази? Добре, минах го. Седи, Василе. Ти стой! Ама, тот... Стой! Ама! Брат, ако някой скочи и ме троне, Давай, минавай! Аз как те убия, брат, ама не успях. Давай, шорте! О, майко! Не ми давай зор, бе! Джерагън! Така, ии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 иii мале! Айди, мале! Това определено ще бъде... Стреля тебе! Това определено ще бъде доста по-труден паркур от предния. А, Васит. Наверно ми успее плана. Добре! Трябва да спи да пада. Мале, ти как си горе на страни. Аре бе, бате бе. Не бе. Абе, Денка, какво правиш бе? Аз па, Денка, Ангеле. Майко! Сърцето ми! Как се кандидатства, искаш да джойнеш? Това, гай, влезвам в Discord сервера и там пише. Така, тук се надявам да... Василе, много ти върза тука, бе, човек. Стила на брат пранкър. Кой е той лит? Ма пай се. Това, мале, как се хвърлиха? Това е Славил. Да. Лил Кучи. А той вече се е досал добре. Абе, той е бати чойтера, брат. Дали не го взех? Е, брат, какво стана тука? Абе, брат! Дали не го взех? А, какво? Тира се изправя? Чай да си хапнем торта. Така. Не става, пеша, не става, го паци. Стига, бе, не го читвайте, пеша, бе! Кой, бе? Кой го читва, пеша? Кой го читва, бе? Е, вие не сте сериозни. Най-слабите сте, ако го направите, пеша! Е, аз знам, че съм най-слаби, за това го правя, пеша. Не мога го разбера, брат. Ангел ги минава трудните без проблеми, лесните ги не ги минава. Опа, айде тоя чекпоинт! Това беше сигурно най-труден чекпоинт, който съм правил. Така. А ти знаеш, че има парашути? Дали, бе? Дали, бе? Парашутите може да го чуете. Не, така не става, добре. Тука дупка обаче ще бъде сериозен проблем. О, май, разбрах откъде мога го чуете, чакай. От гората. Опа. Гледа, къде е, майка? Проблема е, че камиона ми се обърна и сега няма го направя. Така. Чекпоинти трябва да бъде някъде пред мен. Имаме още малко, 7 чекпоинти са само. Пеша, не може да го направи, аз спробвам вече. Дойде ви акъла в празната глава. Аз съм спокоен. Тръж!
Труш! Бате! Не! Труш! Обе, бате. Добре, бе. Роми се метна сам от факания бус. А! Така. Ангеле! Опа! Идваш ли с мен? Отиваме да скачам от чина. Ама така ти пожете вече му вика да. Това е набутна, хе. Взимаме всеки чек и всеки чек по едбата да се чека да скача. А! Не знам. Добре. Така. Оте как съм слизал и сега ще се върна обратно, ти кажа. Преди тука не помня как се изтресох. Добре. Всичко е точно, поне за сега. А, мале, той след. Той със тези обръчи е много гадно, бе. Мхм, нали? Аз за това казвах. Я да видиш, може го скипна. Поне първия. Не можеш. О, о! Добре! Взех го, бе! И от тука съм... От тука съм на задна. Кога ще финиширате? Еми на още 6 чекпоинта. Обърках копчето. Така... Тука това назад не знам как ще го направя. Айде, пак паднах на второто розово. Добре бе, тука откъде трябва слезе? Еее! И то сега ще го мина от първия път, гледай го вързията му. Мъкни бе! Паднахме. Тя добре действа. Брат, това ако съм с джойстик ще го направя от първия път. Падни ме! Падай! То ще го направи. Обърках! Стига с това! Не мога напредна, няма къде да обърна напредна, за да го мина. За жалост. Се търкуна. Тама стигнах до края! Няма шанс тук да обърна. А пък и то после, смисъл, то трябва да си назадна, за да можеш по-напред да си окей. Okay. Ей, тука. Така. Е, тапе, мама ти ей. Не бе! От на последните два обръча бях. Така, без да бързам, без да бързам. Mm-hmm. Да, да, без да бързаш. Ангел откачи обаче вече. А аз заседнах, бати. Чекпоинт! Yes, baby! Айде. Дишам! Взех чекпоинта. Задната мина! Получи бе! Губе! Аз обръчите ги обичам по принцип. Шшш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 шšš. Да застане на тези момента. Ето, тък му го казах, кой е заседна. Кук. Ще отседна. Да идвам ли те бутно? Не, не, ще си оправя споко. Ще отседна. Взей го бе, брат. Абе, тъмън се бях оправил бе. Ей, готово. Василе, го има някакъв
такъв проблем с някакви скриптове и така нататък и май, мая време няма да... А, однак, скоро няма да има вечер паркури, баци. Айде! Скачай, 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 не! Ай, направо да направим онлайн нещо като така пак в миналия път в петъка. Какъв онлайн, брат? Какво ти има на тебе? Аз съм фиган... Е, нямам предвид, нямам предвид само паркури. Може да направим офензи фенс нещо като така. Аха, бе. Брат, аз съм най-доброто макаши! Чакам вас да финишира, бата, и изчезвам. А, Емпера, не макаш ли се? Е, ми, да не мога да отседна. Тъпата лампа. А, май успях, а да. В смисъл, брат, да се напрегнах на това пърхов, стига пистам. Аз вече не скучам. Мали! Да, умрях. Да сега ще има напрение, не знам аз. Обате, пак си на тъпата лампа, бе, брат! Не, горе, бе! Щях да се върна от начало. Яд ме само, че монстра го няма. Така, аз вече започвах от първото на второто да скачам без никакви ядове. Да, да, яд е. А, бе, да ти... О, не, това го минавам пеша. Майде. Стига, бе, ей, нупче! Бе, ют. Аз бе, по имената паркур го минах пеша, сме за хвата имената. Да. Ангеле, ти имаш крила. What do you mean? Айде, последно. Как последно, бе? Пускам крила, ако бе. Една тъпа лампа, брат, да я минам. Айде, на него съм готов. Бат, стига, бе. Айде, финиширам. Чакай, бе, далеч съм от финиш още. Аааа... Обаче този паркур ми е кеф повече от първия. Да, този е доста добър. Не! Брат, от цяла платформа ще падна под ъгъл на калъч и ще се фърля! Не, на него не ме е трудно, защото му връзва, брат. Да бе, връзвал ме. Ето, де сега какво да си бъде? Влез в тъпата дупка! А така, моето момче! Се едно си говори на... Аз сега се обърни! А тъй, моето патенце! И сега може се право в мишената! А така, живо и здраво да си! И сега тука ще се усера. Това като го гледам, вече съм паднал преди да таковам. Преди да съм тръгнал. Еко, моля ме събере, бе, аз съм пеша. Де, Ян. Още ли го играете, бе? Що на това чекпоинт след това има един час, бе, брат, какво се случва? А, моля ти се. Кой е това, бе? Денката е това, май. Да, денката. Абе си, Ангеле, я им пукай гумите, бе. Не се обръщай! Брат, писна ми от тоя паркур. Ела, напред да видиш. Трай моб. Чай, че ме сърби. Къде не трябва? А, ясно. Не там! Нещо за дубки ти почна да говориш по едно време, слушах. Да, влезах в тунела и отдолу от тунела направих лупинг, че го взех. Ага. Чий тунел? Ефто от тука, дет сме се. И сега? Оле, не! Долу го взех. Ще го фърнем тоя камера, обаче. Да не пречи тук. Я по-моя, да бутнем камера. Е, аз бех в такова... Давай, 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 давай! Чекпоинт! Айде! Така. Писна ми от тия смотани паркури. Тук започваме са наляво и надясно. Аз не мисля дека... не мисля, че освен аз и Емпера ще го минеме това. Че някой друг ще го мине по-скоро. Да, си идвам. Само, че трябва... Идвай, ама ще се откажеш според мен. Не, аз това, че си играеш джойстика, брат. Нататък не може да миниш с джойстик. Аз ще ви тролна малко, да знаете. Откъде паднах са? Чайте, аз обърках, къде трябва да карам. А, добре, нататък. Няма сърди ти, ей. Какво ще ни тролнеш, ще ни изстреляш ли? Нещо такова, да. Ще ти застрелям семейството, Ангеле.
Ай го, Емперър, отгоре се тараласка. Брат, защо на мен ми пукаш губата? Първият тролът. Оп, влязох, добре. Те са много далече. А, ясно. Това е чак отгоре. А, така ли? Така ли? Добре, от първия път. Е, така, преди две седмици започнахме 10 човека на паркурите. И всяка седмица намаляваме. 47-ма минута сме вече. Всяка седмица намаляваме с хората за паркури. Защо ли? Така. А, това беше лошо. А, моля? Не бе, чакай бе, брат. Чакам, Перъре, това що го минаваш оттам? Но къде трябва да го мина? Това тука взел ли си го този чекпоинт? Кой бе? Е, тоя. Ми да бе, там, е там минаваш по рампите, по долната рампа, после взимаш чекпоинта, връщаш се по горната рампа. Кола, бе, бате. И връщаш там, почти там и тей. Идваш после тук на тези рампи. Стиляне, каже ако може се читна. Не мога, ами... Това съм чекпоинта пред тебе. Паднах! А, така, падай! Слизам, слизам, слизам! Къде слизаш, бе? Парашута. Мали, това е нереално трудно. Абе, аре бе, дей бе и тупи! Не, той не е толкова трудно. Просто карай бавно с малко газ. Говори ти за целия паркур. Ох! Отскочих. За какво трябва да се върна ли, бе? Да. Чая бос на кеглите тука, дава по арпи. Дръж, дръж се, хвани се, хвани се бързо. Добре. Не! Слязох без дискам. Скочи бе, Денка, май мога се читне, брат. Добре, айде, я седим. Ама трябва си пеша. Да, бе, знам. Чай, няма вече. Чакай сега, стой, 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 не бързай, Денка, идвам ти първо. Човек в онлайна вече почнаха и като в iFM да се бъкват колите. Чакай, Денка, трябва... И тук с криптовата им не стават вече. Аааа. Защото по принцип... Е, Емперър, ти това къде си го минало е супер лесно. Чакай, стой, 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 много малко пред мен. Да бе, чакай се качим нагоре. Ей сега, ел тука, ел тука. И просто скачаш. Оп, оп. О, гумата занеси тука. Чакай! Да скачам, брат, няма да оцелям. Не, трябва някакво бавно да го направиш. Забих се в това ли, бе? Защо просто не читвам играта и да не тичаме настрани? Ей, ние виждаме финиша! Може ли въобще да се читне така настрани? И сервера ще ме... Я сидвам и сега ви настигам. Не. Аааа, герой ми се хлъзна и падна. То колко рампи има обаче. Направи го точно долу, точно долу човек ми се хлъзна героя. По принцип мисля, че е възможно да го... Васи, тая рампа дете долу, не дей пада на колела, че са... А, как го нацели? Не. Защото камиона много подскача и пада. Да, знам. Не, не! Падни! Добре, падай бе! Падай бе! Денка, изкарай си оръжието, тръгни да бягаш така настрани да го с едно... Айде, чекпоинт. Ако си бягаш накрая, просто ще скролвам надолу. Чекпоинт. Айде, а! Не! Стигаме, стрелахте бе! На финала сме с него! Айде, ще ги дам бе. Айде, ще ги дам. Аз ще ви настигна, седете. Чакай. Няма бе, ето бе, панкирал ми пада. Аа, бате, разбрах. Не, абе, може врата да сгоре панкирал. Дай да го миним, дай да го миним да се качим отгоре без да си за мемулата. То трябва отстрани по принцип. А, верно бе. Чакай, ама, това може да се читне, май. Не, не може. Давай, давай, давай. Не бе, не слизай, давай си по пътя. Падна вратата, бате. Видях, видях. А това не може ли рано да се качи върху него? Да бе, аз сега ще се кача върху него, мога да се върна в тази някакъв.
аз път това някак да го читам. Айде, аз ще дам победа на Васето. Не, бе, не, такова е, давай. Сериозно ли това? Ти си това не беше дарочил, по принцип, не беше плагирано. То на финала са оставили най-лесното, брат. Да. Финиширите, аз се отказах от това вече. Не, не. Айде, аз направо ливам, брат. Защо не може да може да се лее, бе, брат? Аре, лека. Лека. Добре. Мислим, я да ливам обаче. Яра, ти видиш още колко пъти. Ще се изтресеш. Лежно, човек. Изтресе ли са, аре, бе, нали че щеше да ми я дадеш? Аз ти казах, че не е лесно. А, ето. Мина го, добре, финишираме. Удри! Не! Имаше слоу! Моля! Майко! Пак ти трола! Няма да коментирам! Пази се, Емперор! Пази се, пази се! Бяга! Майко! Добре, просто ще го прескоча пеша. Чакай, чакай, искам да гледаш как ще мина. Искам да гледаш как ще мина. Гледаш ли? Сега ще слиза от него, нали? Не, брат! Исках да се... Исках да се... Стой! Ще се хлъзна! Ще го мина с лъзгане, брат. Лъзгане. Като по филмите, гледаш ли? Гледаш. Пак закъснях. Пак се. Чакай, чакай, чакай. Искам да... За нашия финиш. Не ме пий, на малко съм. Айде. Давай, GG. Okay. Okay. Не, не, не. Ами след около час игра за вас само 20 няколко минути, май нямаш и толкова, не съм сигурен. Успяхме да го минем. Ако епизода ви е харесал и искате още подобни видеа, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!